Айде, да, някакви оператори имало тук. Май ги тия зони, що не става от тях. Йо, TV7 България! Хелло! На първата врата влизаш остро. После пускаш малко. Пускаш и казвам, бе, не така. Продължаваш. Наляво, наляво, наляво! Пета, на шестата искам да паднеш. Ляво! Чакай, чакай. Къде? Така бе, ад. Затворени очи. Чакай.